Само като тебе, само по кидата. Съмнителен е. Аз съмнителен, ма ще правя с един ден, който взема един кол. Коладжи, да видим. Шимарки, шофери, тук събрани всички шимарки. Само Станимир ще Принужда. Принужда. Ще опира до вашето много серсем на челатка. Ще го вземем сила. Щом, че прави такива мили Сема, очи. няма страшно. Деско вика в Арафи, на учето, да съм и така аз там. Трябва да викам да го дига с крана Станимир. Аз ще насочвам само. Ще го фали само. Леле, ти Иванка. Иванка, Ай, такава путка има. Оги туда натъпни вътре в телефона. Леле, Иванка, смятай. Знаеш колко кълчища трябва да туриш да оплътника си. Ще слагам малко скулка, отгоре ще набия малко. Голяма путка, бе, целият крак влиза 42 Аз ще лева. бутам главата. Да, влиза, бе. Сериозно, бе. Ти ако на гората правиш тя работи. Ще бутам главата, главата. Разбират ли, а? Те не разбират ли? О, така сме пеле. Да, леле, Иванка стана червена. Той зафали сладолети, слага това. Обаче да чернемо. Да, черне, той направя, служил толкова. На марча да го такова, там мрава го е. Искаме това, бе. Не е толкова да го оставя в интернета, истина. Ще го сложи, бе. Не е истина ти казвам. Да, бе. Славам го отма. Да ме пускаш как говорим, бе. Не, бе. От бокса или от имена там и да те гледат. Ако ще иска това недоразумение да го гледа, ми кажи. Да. Я кажи пак. Один къде доказа. Съдовида, бе. Да. Лава. Ще кажи какво правиш. Какво правиш? Само на хуя си Е? да ближат. Как? Как правиш? Не, снимай долу. Дече да не го иди там половината зона в интернета.